Днес е 19 февруари. Навършват се 139 години от обесването на българския революционер Васил Левски. Той е роден в град Карлово 1837 година на 19 юли. След като получава образование в Карлово, той учи за свещеник, става монах, а по-късно дякон. После пък се сражава срещу турците. Той ту живее в Румъния, ту в България, а по едно време работеше в учител в родния си град и в Северна Добруджа. Той се опитва да създаде чети в Сърбия и в Румъния, но не успява и бъде арестуван. После разбира, че за да сражи турците, трябва да ги победи в българските земи. Създава много тайни революционни комитети, защото турците са били победители. После българският народ са го наричали апостол, защото са вярвали, че той е човека, който ще ги освободи от турското господство. Той отива в Ловеч, за да помогне с революционни комитети. Само че бъде заловен в Къкърското ханче, източно от Ловеч. Едно от най-известните места, свързани с революционната дейност на Аpoстола на свободата, Васил Левски е Къклинското ханче. Тук отсяда той преди да бъде заловен от турските заптията сутринта на 27 декември 1872 година. След залавянето на Левски и двамата му придружители до София, Никола Цвятков и Христо Цонев, ханчето е изоставено и започва да се руши. На 26 декември 1901 година ловчани и къкринци поставят паметна плоча на мястото, където е бил заловен Апостол. На 10 май 1931 година в построената на ново сграда тържествено открит музей, свързан с делото на Левски. О, майко моя, родина мило, защо тъй жално мило плачеш? Гарвани и ти, птицо проклета, на чий гроб грозно грачеш? О, зная, ти плачеш, майко, затои, че си черна рубиня, затои, че твоя свещен глас е глас без помощ, глас в пустиня. Днес е 19 февруари. Навършва се 139 години, както бива обесен на българския революционер Васил Левски. Той се е родил 1837 година в град Карлово на 19 юли. Той като получава образование, той посвещава се на Бога, учи за свещеник и става монах, а по-късно дякон. После се сражава срещу турците. Опитва се, ту живее в Румъния, ту в Сърбия, ту в България. Опитва се да се създаде чети в Сърбия и в Румъния, но не успява и бъде арестуван. По-късно съзнава, че чети създадени в Сърбия или в Румъния няма да помогнат за освобождението на България. За да бъдат победени турците, трябва да бъдат победени в българските земи. Той е създавал тайни революционни комитети, за да може България да бъде освободена. Били са тайни, защото турците са били победители.
Българския народ са му наричали апостола заради мислили са, че той ще ги освободи от турците. По-късно той отива в Ловеч, за да направи за да помогне с революционни комитети. Но той е предаден в Какринското ханче, източно от Ловеч. Едно от най-известните места, свързани с революционната дейност на апостола на свободата Васил Левски, е Какринското ханче. Тук отсяда той преди да бъде заловен от турските заприета. Сутринта на 27 декември 1872 година. След залавянето на Левски и двамата му придружители до София, Никола Цвятков и Христо Цонев, ханчето е изоставено и започва да се руши. На 26 декември 1901 година ловчани и какринци поставят паметна плоча на мястото, където е бил заловен апостола. На 10 май 1931 година в построената на нова сграда тържествено е открит музей, свързан с делото на Левски. О, майко мила, родина мила, защо тъй жално, тъй мило плачеш? Гарване и ти, птицо проклета, на чии гроб драчеш тъй грозно? О, зная, ти плачеш, майко, защото си черна рубиня, затои, че твоя свещен глас е глас без помощ, глас в пустиня.